Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Добре осветен ли е Русе през нощта? Не мога да ви кажа, защото съм на гости. Нощно време не съм излизал. Сравнително. Не много добре, има какво се желая още много, но... През нощта не ходя из Русе. Осветен, чист, хубав, приветлив, кмета се грижи. Всичко окей. Еми аз смятам, че доста добре осветен, като за разлика от другите градове, които са покрай Русе. Въобще не е осветен Русе. Ми, нито една лампа не свети. Средно. Средно осветяване някъде, може би. Ами да, смятам, че е добре осветен. Има още малко да се да изпипа, но... Ми, не знам, защото днеска съм дошъл. Съжалявам. Ми, не мога да кажа. Не излизам. Вечер след 7 часа не излизам. Мисля, че да. Ами, като се разхождаме вечер по улиците, мисля, че е достатъчно осветен. Всъщност не. Точно това ми направи впечатление, че зле са осветени улиците. Да, и аз където живея, блока е много добре осветен. Въпреки, че не е в централен квартал. Еми аз живея на центъра и където да мина винаги осветено. Еми да, добре осветен през нощта, Русе. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.